Много е яко и много съм доволна от резултата. Да, Георги изчезна, но... Страхотно е. Супер. Детската и тераската. По-яко, колкото си го представя. Много се радвам. Къде? Да. Стане супер. Доста е широко по-малко. Ще ни покажеш ли Да. как сте измислили вашата спалня? Доста мислите и мъдрихме как да оптимизираме пространството. Значи тук се вижда реално нашата спалня. Ето в тази част ще бъде нашата баня, която ще си бъде доста просторна. В тази част е моят така мечтан дрешник. Това е на всички жени мечтата. Много си мечтах да имам дрешник. Тази мечта ще се върне. И ето тук вече е нашата спалня.